Точно така, правилно ме разбрахте. Днес в Секс Лавче ще си говорим за езика на тялото. Значи аз мога да ви покажа такива знаци на тялото, че ще ви разберат през 4 сепарета. А защо стана тъмно тук в това студио? Не искам да си представям какво щеше да ви покажа онази кифла. Ей, Мона, върни ме, защото такъв знак ще ти покажа на тялото, че... Да се върнем на темата. Езика на тялото, който може да ни издаде някакви неща за човека, с когото общуваме. Кое момиче или момче не иска да четем мислите на изгората си, когато говори с него или с нея? С езика на тялото нещата са малко по-относителни, но направих проучване и направих следните изводи. Значи, когато едно момиче си върти косата, докато говори с вас, значи флиртува. Добре, това наистина го пише навсякъде и е истина, че момичетата кокетничат особено много, когато говорят с момчето, което харесват. Но освен пипане на коса, има и прехапване на устни и пърхане с мигли. Много често, когато момчетата дигат ръцете си и ги сложат зад тила, значи харесват момичето, с което си говорят. А знаете ли, че е научно доказано, че когато човек гледа някого, когато харесва, зениците му се разширяват? Сред най-силните невербални знаци при флирта е повдигането на веждите по време на разговор с обекта на желанието. Значи аз постоянно ви желая вас. Научно доказано, бла-бла-бла. Нека аз да ви кажа нещо, което е изпитано на практика. Значи, ако едно момиче от съседното сепаре ви прави ето така, значи ви е хвърлила око и иска да си ходите заедно. Не правете така. Това определено казва нещо за вас, но то не е добро. Нали знаете баналното клише «Очите са прозорец към душата». Според специалистите, мозъка подсъзнателно контролира на къде да сочат очите ни, в зависимост от нещата, които говорим. Ако човек ви гледа право в очите, по-вероятно е да е искрен в това, което казва. На едно място прочетох, че когато по време на разговор очите са насочени нагоре, вляво или вдясно, това означава... Аз си измислям някакви неща. Нагоре и вляво. Ето така, значи означава, че лъжете, разбирате ли? Просто вие сте... Да. На едно място прочетох, че когато по време на разговор очите са насочени нагоре или вляво, това означава, че човека срещу вас лъже и си измисля нещата, които ви разказва. Също белег за лъжа е ако човека си пипа носа, докато ви говори. Да, мамо, да. До вечера ще спя в Мона. Ще ми помага за да си напиша домашното. Не бе, няма да ходя на дискотека. Глупости, мамо. Няма да ходя на дискотека да слушам чалга, бе, и да се свалям с момчета. Мамо, престани, това не го правя аз. Отивам да си уча за контролната по математика. Друг знак с кръстените ръце. Приемат се за нещо като отбранителна поза. Възможно е човека да се притеснява от ситуацията, дори да е ядосан. А ако човека, с когото говорите, започне да се пипа по ушите, значи вече не иска да си говори с вас. Ей, Мона! Така ли? Добре, аз имам да се разправям тук с една кифла. Чао! И не забравяйте да гледате и другия петък Секс Лавче и да ме следите в Инстаграм и Фейсбук. Чао!